Хубаво е 15-ти, звънчето школско бие, оглася с бодра песен сутринта. Едно прекрасно лято отива си, а ние изпращаме го с мъничко тъга. Градина цветна сякаш, превърнал се е дворът, народното училище сега. И клейналото смивки, навярно е просторът, окъпан в небесна синева. Бие, бие, бие пак звънчето, то събужда пориви у мен. А от радост тръпне ми сърцето на детството в най-хубавия ден. Свободно! Училището е нашият втори дом. Дом на духа, на стремежите, на приятелството. Той е пътят към бъдещето. Вратите пак широко се отварят. Звънецът празнично ни зове. Училището с обич ни посреща, сърцата тръпнат, бъдеще ни чака. Уважаема госпожо Георгиева, заместник кмет на община Попово, уважаема госпожо Иванова, уважаеми колеги, скъпи ученици, за мен е чест да ви поздравя с началото на новата учебна година. Днес иновативна професионална гимназия по техника и лека промишленост отваря врата към знанието, към нови предизвикателства и възможности за развитие. Китайският мислител и философ Конфуций е казал: учителят отваря вратата, но ученикът трябва да влезе сам. От тези негови думи следва, че пътят към знанието започва с вдъхновението от учителя, но той трябва да бъде извървян лично от всеки един ученик. Скъпи ученици, пожелавам ви да бъдете здрави, пожелавам ви да имате смелост да задавате въпроси и любопитство да търсите отговори. Уважаеми колеги, пожелавам ви търпение, мъдрост и вдъхновение. Бъдете здрави и на добър час! Директор, уважаеми преподаватели, скъпи ученици, чест е за мен да бъда днес тук в двора на професионалната гимназия по техника лека промишленост и да споделя с вас този така вълнуващ празник. 15 септември е тържествен и специален ден не само за вас, учениците и за заетите в сферата на образованието, но и за цялото ни общество. А сега ми позволете да ви прочета поздравителен адрес от името на кмета на община Попово. Уважаеми ученици и учители, с вълнение и огромно удоволствие се обръщам към вас по повод първият учебен ден.
15 септември винаги е бил, и ще бъде един от най-красивите и вълнуващи празници, изпълнен с приповдигнато настроение и силни емоции. Ден на символ на духовност, устойчиви традиции и стремеж към познание. Скъпи ученици, очаква ви учебна година, изпълнена с предизвикателства, но и с нови възможности. Знаете, че всяко ваше постижение, всяка ваша победа са важни за отстояване авторитета не само за вашето училище, но и на община Попово. Уважаеми учители, искрено и сърдечно благодаря за всеотдайния ви труд и усилията ви да дадете най-доброто на децата и младежите по пътя на знанието и на израстването им като хора. Нека първият училищен звънец оповести началото на нови и запомнящи се успехи на вашите ученици, защото те са най-голямата награда за посвещението ви на житейската мисия да бъдете учители. Успешна нова учебна година! На добър час! Училище любимо, посрещаш ни в пореден клас. Обичано, незабравимо, за миг без теб не мога аз. Отново за учебната година разкри училището днес врати. Звъни звънец из цялата родина, в села и градове навред канти. И ние, хилядите ученици, към този звън летим като орляк и с бодрите си весели редици изпълваме училището пак. От лятото ние носим на събрани лъчи и сол от морските води, свеж лъх от сенчестите ни Балкани и много радост в своите гърди. А класните ни стаи приветливи отново срещат ни с добре дошли и забръмчават в утрото щастливи, като ройни кошери с пчели. Изпълнен с този екот многогласен, от септемврийско слънце озарен, начало на живота ни прекрасен, как радостен си, пръв учебен ден. Нов път, със светли мечти и отворени сърца. Ще учим, ще търсим, ще градим и ще вървим смело към бъдещето си. Благодарим за вашето доверие. Уважаеми учители, родители и съученици, днес за първи път прекрачваме прага на нашата гимназия. Обещаваме да вървим желание по пътя на знанието, да уважаваме нашите учители и да пазим традициите на нашето училище. Благодарим, че ни посрещнахте така топло. На добър час на всички! Български потомци славни
страшно. Други пък от началото на срока по цял ден си висят в тиктока. Най-големия умник не липсва и на всеки дава да преписва. Във всеки клас има по един зубър, няма как. Ама нашия е най-як. Най-якия клас, винаги тренди, винаги в час. За купон като се чуе, това сме ние. Най-якия клас, толкова луди няма като нас. Чуем ли звънец да бие, първи излизаме ние. Ето я и нашата принцеса, всичките момчета я харесват. Тия тука пък са неразделни, БФФ-та най-верни. Тук отново сме най-добрите, най-любимите на госпожите. Айде ръцете горе за най-якия клас! Що не ги вдигаме така и в час?